Раждането на нов живот е един от най-великите, най-красивите моменти. Това е денят, в който жената става майка и дава живот на най-скъпото същество, на нейното бебе. Дулата е професионално обучена за раждането. Тя осигурява емоционална и физическа подкрепа, дава информация на бременната или раждащата или наскоро родилата жена. Целта на дулата е да помогне на жената да има сигурно и незабравимо преживяване от раждането. Основната роля е да помага на майката, като я насърчава, като я подкрепа емоционално, да премине през този естествен процес. Дулата е жена, която осигурява продължителна подкрепа. Тоест, независимо дали раждането продължава 5 часа или 48 часа, тя е там 100% от времето по време на раждането, посветена на родилката. Майките описват дулата с думите сигурност, необходимост, знание, подкрепа, посвещение. Те споделят, че в нейно присъствие се чувстват уверени и спокойни, защото има някой, който е 100% на тяхно разположение. Обикновено дулата и клиентите се запознават няколко месеца преди да се роди бебето. По време на този период те развиват взаимоотношения. Майката може свободно да зададе всички въпроси, които я вълнуват, да сподели страховете и притесненията си. Заедно с дулата изготвят план за раждане. Това означава майката да помисли и да напише как си представя раждането, как иска да протече. Разбира се, ако това е за първи път, дулата ще й помогне към какво да насочи вниманието си, за какво да помисли. И всичко това след това го обсъждат с гинеколога. Дулата е на разположение и по телефона, така че майката може да й се обади и да й зададе всички въпроси, да й обясни промените, които настъпват по време на бременността, всичко, което я вълнува или притеснява. Много е важно да кажем, че дулата не осигурява каквато и да е медицинска грижа. Но пък има широки познания в много медицински области, точно в сферата на бременността и раждането. Така че тя може много да помогне на клиентката си да има добро разбиране за всички процедури или възможни усложнения, които съпътстват една бременност. По време на раждането дулата е постоянно близо до майката. Тя може да й осигури комфорт чрез техники за облекчаване на болката. Например, техники за дишане, техники за релаксация, масажи, различни пози. Целта е майката да преживее едно положително и безопасно раждане, без значение дали то е с медикаменти, без медикаменти или чрез секцио. След раждането, ако майката желае, дулата й помага в първите стъпки. Неща като кърмене, като къпане, връзка между новороденото и другите членове на семейството. Всичко това, което й е ново, което я вълнува и за което търси информация. Присъствието на дула може да бъде от полза, независимо какъв вид раждане планира жената. Много жени споделят, че се прилагат минимални интервенции, когато имат дула до себе си. Разбира се, не трябва да забравяме, че основната роля на дулата е да помага на майката да има сигурно и приятно раждане, а не да й казва какъв вид раждане да избере. Жените, които са решили да имат медикаментозно раждане, също ще получат емоционална подкрепа, информация, ще им бъдат приложени техники за релаксация от дулата по време на раждането и ще бъдат подкрепени на 100%. Помага им се да се справите с възможните странични ефекти или други нужди, където медикаментите могат да се окажат неприложими, защото дори с медикаменти е много възможно да има известен дискомфорт. А на майките, които се сблъскват с секциото, дулата може да помогне, като им осигурява постоянна подкрепа и насърчение. Защото много често секциото е резултат от неочаквани обстоятелства, които карат жената да се чувства неподготвена, разочарована, самотна и дулата може да се грижи за родилката по време на всеки етап от секциото, като я информира какво се случва по време на операцията. Ролята на дулата никога не е да вземе мястото на съпруга по време на раждането. Напротив, тя ще го подкрепи и ще го насърчи. Днес много бащи се включват активно в процеса на раждане,
Всъщност идеята е двамата партньори да преживеят и да се насладят на всеки момент от преживяването, без да влизат в ролята на треньор. И наемането на дуа дава възможност на партньора да избира по какъв начин да участва в този процес. Самият факт, че има някой, който да му обясни всяка една интервенция, която се прилага на съпругата му, какви са плюсовете, какви са минусите, какви са алтернативите, всичко това носи спокойствие и сигурност на двойката. Дуата не се меси в работата на медицинския персонал. Тя просто служи като връзка между медиците и родилката. Това, което лекарите споделят е, че наблюдават по-голяма тревожност, неспокойствие, една неувереност при жени, които не раждат с дуа. Дори тези жени да са инвестирали много време в четене и да имат много знания за целият процес. Акушерката е тази, която осигурява медицинска грижа за жената. Тя следи тоновете на бебето на монитор, следи контракциите, разкритието, грижи се за подготвяне на всичко необходимо за самото раждане, държи останалите от персонала в течение, как вървят нещата. Докато дуата е там единствено заради жената. Тя няма никакви медицински отговорности, не прави вагинални прегледи, не следи тоновете на бебето. Тя е там просто да осигури спокойствие, да даде съвет, да даде информация и да подкрепя жената.